Каква е била обичайната закуска в стола? Чай, сирени и мармалад от ябълки. А, То той е деца рейши. каква е била любимата храна, която сте предлагали за закуска? Макарони печени. Какви храни имало на обяд? И на обяд супа задължително, яхни от картофи, с месо, паприкаш, домати с ориз. Добре. Имало ли е вечеря и каква е била тя? Вечеря имаше редовно. Вечерята беше винаги постна, никога не е била с месо. Обикновено с картофи, гювеч, зелен боб. Колко често имало плодове или зеленчуци? Почти никога. Месо? Месо един-два пъти в седмицата. Здравословна ли е била като цяло храната? Здравословна, защото е чиста и предимно растителна. Малко за животинската храна. Колко често имало чай и кафе? Кафе никога. Чай всяка сутрин. Имало ли е десерт и какъв е бил той? Десерт най-често крем карамел и мляко с ориз. И кой е бил любимият си десерт? Крем карамел.